Ами, отговарям начин на въпрос от Ask.fm, какви момичета харесвам. Смятам да говоря абсолютно честно, разбира се. Лично аз харесвам абсолютно естествени момичета. Косата им, да кажем, че трябва да е с такъв обем, така огромен нагоре, за да мога по-лесно да стигам до нея, когато е далеч от мен. Циците и, разбира се, трябва да се изфръкнали. Това е задължително условие, иначе просто няма как да я харесам. Трябва да обича да носи къси поли. Много къси поли, все пак трябва да има някакво проветрение, разбира се. И друго, разбира се, че трябва да се гримира. Все пак така прави защитен слой на лицето си. Друго, може нека ходи на топчета 30, 40, 50 см. До метър могат да стигат. Все пак трябва да се чувства високо момичето. Друго, за секса, трябва да обича да прави, все пак. Не си търса монахиня. И общо взето това е. Ако има кандидатки, моля, заповядайте.